Ние сме българи и винаги ще останем българи в сърцата си и душите си. Ние тук сме днес, защото вярваме, че сме силни, когато сме заедно. Нещо, което на мен лично ми направи ужасно впечатление е, че политици като Волен Сидеров могат да се разкарват до центъра на нашата столица и да заплашват с граждански арести. Аз не мисля, че в една държава членка на Европейския съюз такова нещо трябва да се позволи. Това е много красив протест, както и всички тези в България, но за съжаление хората имат какво да кажат и то не е много положително. И си го казахме, оставка, моля ви се хора, в смисъл, чуйте ни, това не е добре. В България се случва идеологичен процес, случва се това, че не се протестира за ток или за нещо друго, протестира се за идеология, протестира се за начина, по който се управлява тази държава и всеки млад човек като мен, който чете новините, е изключително не се чувства добре от това. БСП и ДПС няма никакъв шанс да излезе нищо от тяхната коалиция. Никога не е излизал, почвайки с Любен Беров и свършвайки се сегашното олигархическо правителство. Така че това е нашето желание, които сме в Амстердам. Ами аз съм на протест, защото намирам, че в страната поне от 10 на 15 години върви в обратна посока. Защото само свидетели как все повече служители от бившата държавна сигурност и от ДСС вземат все по-високи постове. Смятам, че всяко следващо правителство от 2001 насам ни връща все повече в годините от преди 10 ноември. Ако мога да намеря нещо добро в номинацията на Деян Пеевски, това е именно, че накара хората да излязат най-накрая от комата, в която бяха изпаднали за толкова дълго време. Живея на 2500 км и съм се възмущавала безброй пъти на безумията, които се случват в България. И винаги съм се чудила защо тези хора седат вкъщи, защо никога не казват нищо, защо понасят всичко това върху себе си. И така че, ако мога да извадя нещо позитивно от случващото се последния месец в България, това е факта, че българите най-накрая излязоха на улицата и дадоха своя глас за себе си. Те не излязоха заради сметките си, те не излязоха заради заплати, заради пенсии или заради такива битовизми, а те излязоха заради достоинството си. И това ме прави много горда и затова съм дошла от... Аз лично не живея в Амстердам, но именно затова съм дошла от... Аз се надявам точно тези млади хора, всички онези, които са в България в момента, да успеят да постигнат това, което ние не успяхме. Всички ние тук вярваме, че трябва един нов модел да се постигне, нов изборен кодекс. Аз специално това, което искаме е да се намалят депутатите на половина, да се направи мандатно за тия депутати. Аз имам две деца, момче и момиче. Аз ги възпитавам да не крадат и да не лъжат. И това е, което очаквам и изисквам едно правителство. Правителство, което лъже, краде и разочарова хората, трябва да си отиде.